Кажи сега за пространството и за времето. Твоето мислене, ето, изпитвам те, кажи ми за пространството и за времето, искам да знам твоето виждане. Идеалният човек, нали, идеалиста, трябва да види еднакво пространството и времето да западнат, за да станат дадени неща. После, как да съвпаднат пространството и времето? Той има виждане и усет. Как? Кажи. Изпитвам те, кажи сега. Трябва да следи самото време и пространство, когато се съвпаднат, тогава да направи дадена работа и ще бъде точно. Дай пример. Например, за идеалния човек в политиката. Той тръгва в дадени избори напред. Например, местните избори. Трябва да има основа, да кажем местна организация, която е създадена от местните, нали, председател, местно ръководство. Така, предизборния щаб се идва на место, когато дойде времето, обаче пак напред. Подготвя, нали, в общината дадени места, секционните избирателни комисии, точните хора. И са тия хора вече работят за самата идея, за местната власт. Кмет на село, общински съветник. Пространството къде е тук? Къде е пространството? Да. Нали, време и пространство. И те трябва да вървят еднакво, според мен. Как вървят еднакво? Как? Много трудни въпроси. Аз мога да отговоря. Искам да чуя твоя отговор. Време. Каква е твоята дефиниция? За дадено време, значи трябва да се подготви. Ти ми кажи твоята дефиниция за време. Значи за местната власт ставаше въпрос. В пространството, самото време е включено, трябва и времето и пространството, после резултата.